към залата бягай, не на хазарта, на спорта залагай. Цялото калявай и не изоставай, принципи създавай, на тях се доверявай. Ставай към залата бягай, не на хазарта, на спорта залагай. Цялото калявай, не изоставай, принципи създавай, на тях се доверявай. Горд съм за това, че отшибани камени се превърнахме в това, в което сме сега. Тренирането мене ме научи на борба, но борба в живота това е нашата съдба. Знам откъде тръгнах и знам, брат, колко още път не ме чака. Стиснал зъби, даже на сън сам, баш мотивиран да се сбъдна мечтата. Но за тази мечта трябва да се положи труд. Промених се по-добър, съм те ме мислят са за луз. Сега ще бутаме на пук, няма спиране от тук. Ако Божков е Тора, аз съм неговия чул. Сваляме до успехата, успеха е под дрехата. Запазиха са в мене, това ми отдехата. Следствието казах да се търси всеки преката, но трябва да се осъзнат да видиш по пътеката. Истината се криви от хиляди лъжи, затова се бори за твоята истина или умри. Фъкта дилър, скори за шенгетата, фъкта дръг, сама кори за аптеката. Шива на държава на праха, ако пелетата. Вече не в костюми се живеят от бафетата. Затова не трябва да се предаваш, бутай напред. Винаги ще имаш пречки, не си напред. Спорт е решение, слушай моя съвет. Дава дисциплина и живота ти има ред. Ставай към залата бягай, не на хазарта, на спорта залагай. Цялото калявай и не изоставай, принципи създавай, на тях се доверявай. Ставай към залата бягай, не на хазарта, на спорта залагай. Цялото калявай, не изоставай, принципи създавай, на тях се доверявай. Да, доверяй си на принципите си. Наркоман или спортист, от теб зависи къв ще си. Пътя, който съм избрал, ми направи много белези. Разлика от масовите мележи съм себе си. Спорта лекува всяка рана, де боли. Ранения умря, ама ще се прероди. Видиш ли трудно злостта хвани. 1, 2, 3, натискай гради. Душите ни от блоката изтръгнати. Раменете, всичко сме го махнали. През най-черните дни сме се промъквали. Фата на тълпата няма как да сме измъкнали. Душите ни от блоката изтръгнати. Раменете, всичко сме го мъкнали. През най-черните дни сме се промъквали. Фата на тълпата няма как да сме измъкнали. Защото няма се дадим, каквото да се случи. Не ми е важно да съм целия в Гучи. Каквото трябваше се случва, който трябваше учи. Не е важно какво ти взе, важно е ти какво получи. Ставай към залата бягай, не на хазарта, на спорта залагай. Цялото калявай и не изоставай, принципи създавай, на тях се доверявай. Ставай към залата бягай, не на хазарта, на спорта залагай. Цялото